Здравейте хора! И днес ще правим клип за Майнкрафт. И днес първо ще ви покажа моя аватар и как се махам това нещо. Това е така. Това е моя аватар. Малко е разфърлена, но ми е зора ебата. Днес ще си правим свят. Сега, опа. Какво направих? Така. Advanced Flat World. Аз ще си измислям нов сид. Толкова не мога. Да, верно, трябва да си направя нов сид. Create New World. Creative. Advanced Flat World. Не бе, аз ще измислиме... Оха, бахти. О, боже. Гатита! Как верно има такива сидове? Ми, например... Това е много хубаво. Фаура, не... Защо? Хайде други сидове. Ако махна едно... Бе, това да не. Значи... Щом нямаме какво, значи е това. Create any lanes. О, да, верно, Flat World избрах. Много ми е зор. Пресици! Кобе? Сега ще изпробваме животните. Към. Мисля... Ето това. Е това. Фрог. Фрог. Гаст. Хапи Гаст. Къде е Хапи Гаст? Това какво е, бе? И крикинг. Спорваме с Хапи Гаст. Удеба! Хапи Гаст. Хапи Гаст. Какво ще бием? Какво това, бе? Гледайте! Бахтис! Гледай! Как мръж, бе? Кой по тук ходи? Гледай го тук. What the fuck? Какво това, бе? What the fuck? Аре, бе, няма ли да се бият, бе? Путичка. Къде си уж, бе? Ей, само да не ги биеш. Това. Магма кюба. Вау! Само да не го биеш, малинкия. Дева ти майна усрена долна. Мини кюб. Дева ти майна, бах ти джамскера. What the fuck? Боже мой. Абе, че от това ме салатва, бе? Така.
Абе. Гледайте кокошката. Виж какво? Като съм тук пред кокошката. Нищо не става добре, хайде с нищо. Пишеш ми романа в Инстаграм. Барум бадик. Хайде пчела. Такова, ендермен. Какво е това, бе? Ендермайт. Не съм да пробваме това. Верно ли помисля, че беше ендермен? Това във водата ли? Ендермен. Майка ти че. Аз греших. Защо това поставих най-гадното нещо? Гледай го, бе! Гледай ги, бе! Гледай. Squid Game показвам. Бриз. Бога да fucking Pillager. Iron, не. Yes. И fucking танпорт капутка. Сега пробвам. Това. Не. Не става мамка му. Вексо. Какво става, баце? Свят с motherfucking неща, Pillager! Симулирайте на колко FPS вървя. Дай си права гейма, бе, брат. Защо вървя на... вървя на толкова малко FPS. Players need to be skipped night на... Пишеш ми романа в money. Деба ти пута мадре. Не плювай! Не плювай камера, бе! Така. Как се махна? What the fucking hell? Breeze, Joel. Сега знаете ли, хора, какво ще правим? Само легендите знаят. Аре, къде е това? Къде се намира това торч, бе, брат? Не торч, такова. Lightning rod. Не, бе. Какво ме викаха, бе? Flint and Steel. Ще гръмне ме, брат. Само да не микра. Не, то ли пич иска? Пичо, мадре. Не! Имам една идея. Ком. Така да... Брат, само аз ли помисля, че ще да влезем в този мангал? Слагам и гледи неща. Пускам TNT, бате. И почвам да пускам TNT, бате. Pillager! Мрази ме пиледжеристите. Така. Гост. Или кому там бриз. Октопот, бате. Октопот. Стрингер. Fucking стрингер, ха? А къде па то мангал е тук, бе? Ей, бега тук, бе. То ли иска? Добре. Що ми то я иска? Нямаме никакви проблеми.
Бегай, бе, тъпо! Чао, бегай тук, бегай. Айде, затваряме се. Заключваме се. Толкова е. То подява. Така и пам. Аз ги затворих. Така. Подградия темата! Трябва да се свържат. Ще снимам, ама се заграва. Те да свържат с... Ей, той да свържат с... Той така свържат. И така... Бързо само. Да, добре само. Трей! Едно. Ох, боже. Майкъл Джексън! О, боже мой! О, боже мой! Глей, чакай! Глей, чакай! Тук е и там. Оба, ендермените летят. Глей, бе! Глей, потам! Глей, тук е... Майко мила. Един TNT доколко кърми. Да, бе! И устрена долна майна. Боже. Боже. Кърмия. Мари, хора, чао, приключвам си, бай.